Ето днес сутринта на площад Микеланджело, това, което се вижда. И така. И там долу статуята на Давид от Микеланджело. И сега се стих за нея, нали? Не знам дали знаете, но Давид на арфа свие озвучно. Алай верди, алай верда, да биеш чеки е много скучно, така се пее в песента. За всички фенове, чао!